Скъпи приятели, вече е време. Бебето е тук. Нека Господ да благослови родителите. Радвам се, че радостта на мнозина е голяма и че днес е времето, когато ще представим пред Бога Силвестър Злати Траянов. Скъпи родители, наясно ли сте с това, което правите днес, защото обещанията ви пред Господа са много важни и много скъпи? Наясно ли сте? Амин. Тогава Библията ни казва, че всеки от нас, който застава в Божието присъствие, трябва да бъде отговорен за всяка дума, всяко действие, всяко решение, което имаме. И тогава Библията казва, ако родителите са мъдри и изпълнят казаното от Господа, Библията казва, потомството им ще бъде познато между народите и внуците им между племената, и всеки, който ги гледа, ще познае, че те са род, когато Бог е благословил. Нека кажем амин и амин. Скъпи родители, обещавате ли да възпитавате детето си да познава Христос като Спасител и Господ? Обещавате ли да му помогнете да расте в детското съботно училище? Само бащата казва. Обещавате ли да помогнете на детето си да разбере и приеме и живее Божият закон? Амин. Скъпи брати и сестри от църквата, тези, които сте побелели коси, обещавате ли, че ще се молим за тези дечица, които са били представени пред Бога в нашата църква? Защото Господ Бог така е благоволил. И да помним, че най-важните моменти, които Бог е оставил, е възпитаването на децата за едно набожно потомство, което Бог очаква от нас. И ако това го правиме, тогава трябва да знаем, че Господ ще изпълни своите обещания. Бог ще държи в ръката си това бебе и Господ ще начертае пътищата за напред. Ако го направим това, ще бъдем благословени. Ще помоля църквата да се изправим, семейството да застане тук отпред, за да се помолим. Небесни Господи, в името на Исус Христос те моля да благословиш това малко агънце Злати Траянов. Нека Господи Силвестър бъде в ръката Ти. Нека детството му бъде благословение. Нека животът му бъде, Господи, радост, която Ти можеш да дадеш в пълнота. Нека, Господи, това малко агънце бъде присъединено към голямото стадо на Твоят народ и да помогнеш, Господи Исусе, то да расте в дворовете Ти. Моля Те да го пазиш от болести, от зло. Моля Те да бъдеш Негов възпитател и учител. Изпълвай го със Святия Ти Дух, Татко мой. И нека радостта му бъде голяма в Тебе, че Те е познал и че Те обича. Нека, Господи, това малко детенце да бъде Твой слуга и когато дойдеш в сила и слава, обещана от Тебе, Татко, да подариш вечността, както на Силвестър, така и на цялото му семейство. Благослови домът, в който ще расте. Пращай ангели за него и нека, Господи, бъде винаги в силните Ти ръце, за да бъде здраво и добро дете. Нека се развива, Господи, добре, умствено, физически и духовно. Прославям вечното Ти име и поверявам тази рожбичка в ръката Ти, Господи, за да го пазиш до деня, когато дойдеш и ни вземеш. Амин. Трудни имена. Бог да ги благослови децата. Силвестър Злати Траянов. Аз почна под фамилното име, но нека Господ